Ето ти кравата. Да я дръпна ли? Да дръпна ли кравичката? Ето ти. Ето ти е кравичката. Ето е кравата. Хап. Ще бъде създадена Българска агенция по безопасност на храните, реши Министерския съвет. Агенцията ще има изцяло контролни функции, ръководството ще се назначава от премиера. В нея ще влязат сега съществуващи структури, ветеринарно-медицинската служба, службите за Със създаването на агенцията се помогли съкращаване на 400 щатни бройки. Защото браво, Жанки от двора.